Добро утро на всички! Честита нова година! Бъдете живи и здрави! Докато пиете сутрешното си кафенце, ви пожелавам винаги да се зареждате с положителна енергия, да се чувствате добре, да имате усмивка на лицето и деня ви да стартира по един прекрасен и спокоен начин. Пожелавам ви всичко най-добро и нека годината да бъде възможно най-добрата за всички нас. Така, нека сега да видим, докато си пиеме кафенцето, какво ще ни покажат картите за днешния ден. Ами какво да ви кажа, тъй като днешния ден е почивен за повечето хора, ще говорим като че ли само за любов. Тук за жените виждам един прекрасен крал на мечовете, който е прецизен, който е разсъдлив, но вижте го колко е готин. Някак си седи и ви мисли какво да ви прави. Ако трябва да сме откровени. Такъв един много се отдал на мисли, свързани с вас. Ако говорим за жените, разбира се. Тук се дава, че сутринта този мъж ще мисли за вас. Вие знаете кой е. Не всеки е прецизен, разсъдлив и така понякога емоционално недостъпен. Така че вие си знаете за какво става въпрос. Това е сутринта. Този мъж ще мисли за вас. Сега същия този мъж, за някой някакси ще резонира да бъде друг по-млад, тъй като този е малко по-на години, но не е задължително, докато този вече е малко по-млад. Някакси ще поднесе вниманието си към вас по един много приятен начин, романтичен. Ако говорим за същия мъж, който говорихме тук, че е малко по-прецизен, той може би ще влезе в една друга енергия през деня и ще ви демонстрира едни така романтични чувства и желания към вас. И вече в края на вечерта вие ще се чувствате спокойни, силни, уверени и някакси ще успеете по една такава много нежна... Знаете, когато човек хем проявява сила, хем е нежен, но в този случай това ще се случи. За тази ситуация с този мъж, който минава в тези две състояния, или ако са двама различни мъже, всеки си знае каква е ситуацията, вие с сила и с характер ще изберете с кого да прекарате вечерта. Ако се отнася за един и същи мъж, вие със сила и характер ще прекарате вечерта и ще укротите този крал меч в края на вечерта без никакъв проблем. Така, сега тук ако говорим за мъже. Вие сте в една енергия, в която сте много така... Мислите го, но не може да го измислите, което така не е типично за вас. Много прецизен, много разсъдлив, но все пак нещо ви обягва ви като цяло. Нещо не ви е ясно. Или може би нещо ви е ясно, но не искате да го приемете. Те вариантите са много. Така ще бъдете сутринта. След това ще си поднесете вниманието към някого. Не е задължително да бъде любовен интерес. Знаете, вниманието се поднася към родители, към близки приятели. Не е задължително да бъде любовно внимание, но ще го поднесете към някого, който ви е по сърце. И вечерта вече, към края на деня, вечерта ще бъдете така доста самоуверен, спокоен и ще се чувствате добре определено. Така че и за мъжете, и за жените тази сутрин много така приятни карти излязаха с добра нагласа. Както винаги ви казвам, вярвайте в себе си, обичайте себе си и всичко, което е подходящо и правилно за нас, то ще ни намери в точния правилен момент. Нека си пожелаем една прекрасна година с прекрасни хора около нас, да сме здрави и до нови срещи ви желая!